Сериозно ли? Какво? Не се вижда. Ставай. Защо? Ето заради това. С тази вертикална прахосмокачка от Мюлер няма нужда да се навеждаш, за да почистиш под мебелите. Огъващата се тръба достига лесно до труднодостъпните места, а четката с LED светлини осветява пръха, който иначе остава незабелязан. Безжична, лека и с до 45 минути работа с едно зареждане, тя лесно се превръща и в ръчна прахосмокачка за мебели, различни повърхности като килими, плочки и също за колата. Прахосмокачката е компактна, лесно се разглобява и всяка една част може да се почисти. Ами ти, кое е място, което най-често пропускаш при чистене? Напиши ни долу в коментарите.